българска духовна култура, всичко това е свързано с Свети Климент. И от това велико дело се ражда и Българската национална църква, и Българската национална единна държава. И Свети Климент е първият българин епископ в родната църква и в родната ни православна църква, и той е живял с вечността, с светостта, с всемогъществото, безсмъртността и милосърдието на Бога, с божествената личност и сила на великия пастир и учител Христос и вечната сила и призвание на Светата Църква. И ако се гледаме в неговия живот, разбира се, ще видим аскетическия дух, живот, който е живот в разпятие. Ако някой някъде говори за аскетизма и го обединява в едно изречение, това е свети Йоан Златоуст. Говорейки за девството, казва, той е корена и подателя на живота в разпятие. Той изразява, казва всичко, онова, което говори с апостол Павел, всеки ден умира. Тоест, Свети Климент и в своята скромност, и в своето богомислие, и в своето пребиваване самостоятелно, сам със себе си с Бога молитва, утвърждава онзи подвиг молитвен, който дава основание за развитието на множество добродетели. Разбира се, такъв човек счита себе си за дълбоко грешен. И всъщност това е напълно нормално за светите мъже и жени, тъй като те виждат себе си в голяма пълнота, виждат своята греховност и не считат себе си достойни. Те се считат за изключително недостойни човеци. Те имат това виждане, обаче край на краищата да достигнеш до архиерейското служение, да бъдеш мъдър архипастир, да подготвиш пастири, да подготвиш ученици, да събереш около себе си толкова много хора сподвижници, да станеш основател на книжовна школа, да дадеш основание на развитието на езика, на словесността, на богослужението на български език, на тълкуването на отделните проповеди, на онова важно нещо с превода на свещеното писание, с приспособяването и проповедта, т.е. веднъж с език и слово, и втори път с живот като пример. Свети Климент всъщност става център, става притегателната личност, около която се събират хиляди човеци. И това е наистина един равноапостол, наистина един съвремен в това време човек, който в онази даденост на времето, естествено, че той би наречен и апостол Павел, но и би наречен и друго, разбира се, защото той край на краищата върви по този духовен път и не очаква нищо за себе си. Постройването на монашеския живот, постройването на вътрешния манастирски ред, помняйки, разбира се, евангелските думи и проповедта за Евангелието за Царството Божие и думите, разбира се, на светия апостол Павел, които са особено важни. Вие сте призвани към свободата. Свободата от греха, свободата от духовното робство, свободата от страстите и похотите. Ние сме призвани, вие, казва, сте призвани към свободата, и тези думи на светия апостол Павел, изречени към галатските християни, той ги въплъщава в живота си. И става, разбира се, апостол на свободата и любовта, на истината и правдата. И там, където е Духът Божий, там е правдата, там е истината, там е и свободата. И затова стойте твърдо в свободата, която Христос ви дарува, казва Господ. Тоест, ето ги думите, отново Павловите думи към галатяни, въплатени в живота на свети Климент, познавач на свещеното писание. Това безспорно е така. Много потрудил се, наистина много потрудил се за разпространението на евангелското учение и проповедта за Христос Богочовека. Или, общо казано, Богочовека Христос става център в неговия живот. И понеже това е така, свети Василий Велики ни казва какво можем ние да сторим за светиите, от себе си, нещичко да дадем за тях. Единственото, казва, което може да сторим,
е да ги почитаме в Светата Църква. Тоест, почитанието на светиите, когато им дойде деня, а слава Богу, Светата Църква е богослужебния календар, той изразява тая почет всеки ден към определен светия. Но понеже стъпваме в деня на Свети Климент, като че ли най-тежкото и най-съществено тържество се явява този светец, който украсява Софийския университет и пази всички студенти, учени и нашата висша духовна алма матер, Богословския факултет към Софийския университет, който също носи неговото име. В този параклис всъщност са се възпитали много хора са чули за Бога, много хора са възжелали за Словото, защото наистина, край на краищата, ние разбираме, че може всеки да не стане духовник. Може да имаме очакването да станат повече хора духовници. Едно е очакването, друго е реалната възможност и трето е действителността, която в някаква степен определя днешния живот на младия човек. Обаче никога не е било лесно, никога не е било просто. Има хора, които Господ си призовава и Свети Климент към духовен сан и живот по Бога в битността си като духовници. Има хора, които остават труженици на науката, дали ще бъде в областта на библистиката или на която и да е друга богословска дисциплина. Има хора, които, завършвайки това образование, стават учители, работят с деца, свидетелстват за Христовата истина. Така или иначе, нашето благопожелание е да пазим заветите на Свети Климент, да се стремим да овладяваме дълбочина богословската наука, доколкото можем така да се изразим, и проповядването на Евангелието на Царството Божие, да бъдем съвременни апостоли и свидетели на Христос. Ето, това са най-кратките слова, които в тази свещена вечер може да изрече човек, опитвайки се да обрисува духовния образ на Свети Климент. А разбира се, има хора, които са го направили по един много прекрасен начин, и последованието на богослужбата, и всичко това, което се чете и пее в храма, посветено за този светец, не свидетелства, че неговото сърце е било пълно с любов и че думите: по това ще познаят, че сте мои ученици, ако любов имате помежду си, всъщност са въплъщение в живота на Свети Климент. Любов към Бога, любов към ближните, голямо снизхождение към чуждите грехове, едно смирение и едно топло прегръщане, за да могат хората бедни, вдовици, сираци, обрулени от живота, да усетят топлотата на човека. Отделно светеца, който носи светостта, който носи благодата, който носи този духовен заряд и го преподава на своите ученици. Така че от век на век, в 1110 години от Успението до година, ние всъщност разбираме, че тези 1110 години нашата църква, тя винаги е жива и действена, и Свети Климент си избира хората. Насочва си ги, утвърждава си ги. Тоест, онова, което говори Свети Василий, нашата почет, ние да я отдадем, да се стараем да вървим по стъпките на светеца, а пък той ще извърши повечето като ходатай и дързновението, което има пред Бога, да помага на всички нас. Така че, скъпи студенти, вие ще завършвате, ще минавате през богослужение и други дисциплини. Разбира се, сте честити, че сте в тази сграда и в Софийския университет. Трябва да го приемете като особено благословение, защото всеки не може. Много хора са искали преди да бъдат тук и не са могли. Някои са дошли и са си тръгнали. Но в край на краищата тази свобода е дадена на човек. Защото в край на краищата, завършвайки това слово, ние сме в смесен район. Служим сред много хора, които изповядват ислям. И към мен се доближи един млад човек и ми каза: добре, не казва, как вашия Бог, нашия Бог, може да стане човек? Как е възможно? Добре, ние говорим, че Бог е всемогъщ и всесилен и всичко може. И ние, ако отречем, че той не може да стане човек, тогава той всесилен ли остава? Нищо подобно. Значи ние лишаваме, т.е. поради нашата ограниченост на ума, си представяме или не представяме нещо, което Бог
може да извърши. Той стана човек, по всичко подобен на нас, освен в греха. И следователно, така трябваше да се случи, това беше Божията воля и Божията любов, защото Божията любов е именно тази, че Бог иска да спаси всички човеци, но иска да ги спаси не без участието на човек. И ако това ние го разбираме дълбоко, ако го усещаме, ще видим, че Бог такава свобода е дал на човека, че човек може в тази си свобода сам да се опълчи срещу Бога. Но това е негов проблем и негов свободен избор. Следователно, Свети Климент, четейки неговото житие, а още повече това, което той е писал, слава Богу, Българската академия на науките, старобългаристите, хората, които се трудиха богословно, има написано много за Свети Климент. И нашите професори, като проповедник, като човек, носител на знание, познаваш езика, усъвършенстваш езика по това време. Всичко това трябва да бъде прочетено с голяма любов и то не може да стане изведнъж. Тоест, ние не можем изведнъж да станем велики и прочути. Ако въобще това е целта. Не е това целта. Целта е човек да стане един добър носител на Христовия дух и където и да свидетелства, че е Христов. А другото, което ни постига, ще го възпълва Бог със своята благодат. И така, лека и спасителна нощ. Утрешния ден богослужението почва малко по-рано, да речем 8:10 ако дойдем и 8:30 да почнем, за да може някъде около 10 да сме казали с Божия слави, да се стата и побият, да се части. Най-малко богослужение, но така да благодаря на цялото ръководство на